каза мяу. Кученцето спяло на килимчето край дивана. Изведнъж чуло на сън. Някой казал мяу. Повдигнало кученцето глава. Погледнало, няма никой. Навярно, така ми се е присънило. Помислило си то и се наместило по-удобно. Изведнъж някой пак казал мяу. Кой е там? Кученцето скочило. Обиколило цялата стая. Надникнало под кревата, под масата, няма никой. Качило се то на прозореца и видяло на двора да се разхожда петелът. Ето кой не ме оставя да спя, помислило си кученцето и изтичало на двора при петела. Ти ли каза мяу? Попитало кученцето. Не, аз казвам, изпляскал петелът с криле и викнал. Кукуригу! А, нищо друго ли не знаеш да казваш? Попитало кученцето. Не, само кукуригу! Рекал петелът. Кученцето се почесало с задната си лапичка по ухото и тръгнало към къщи. Изведнъж, току до стълбата, някой пак казал мяу! Майче е тук, рекло си кученцето и почнало бързо да рови с четирите лапички под стълбата. Когато изровило голяма дупка, от нея изскочило малко сиво мишле. Ти ли каза мяу? Попитало го строго кученцето. Цър, цър, цър! Зацъркало мишлето. Кой каза така? Ами, някой каза мяу. Близко ли? Развълнувало се мишлето. Ето тук, съвсем наблизо, казало кученцето. Страх ме е! Цър, цър, цър! Изцъркало отново мишлето и се мушнало под стълбата. Замислило се кученцето. Изведнъж, край кучета къщурка, някой силно казал мяу! Кученцето обиколило три пъти къщурката, но не намерило никого. Вътре някой се разшавал. Ето го, казало си кученцето. Сега ще го хвана. Промъкнало се по-близко. Изведнъж срещу него изскочило грамадно рошаво куче. Рр! Заръмжало то. Аз искам само да разбера. Арррр! Ти ли каза мяу? Прошепнало кученцето и подвило опашчица. Аз ли? Ти подиграваш ли се, кученце? Втурнало се кученцето с всички сили в градината и се скрило под един храст. И изведнъж някой казал съвсем до ухото му. Мяу! Надникнало кученцето изпод храста. Точно пред него на едно цветче била кацнала мъхната пчела. Ето кой каза мяу, помислило си кученцето и поискало да я хване с зъби. Зззз, избръмчала обидената пчела и силно го ожилила по върха на носа. Заскемтяло кученцето и побягнало, а пчелата след него. Лети и бръмчи. Ще те ожиля! Ще те ожиля! Дотичало кученцето при езерото и бух във водата. Когато изплувало, пчелата вече си била отишла. Но и тогава някой отново казал мяу! Ти ли каза мяу? Попитало кученцето рибата, която плувала край него. Рибата нищо не отговорила. Махнала с опашка и се гмурнала в езерото. Ква, ква, ква! Засмяла се жабата, която седяла на лилиевия лист. Нима не знаеш,
че рибите не говорят. А може би ти си казала мяу, попитало кученцето жабата. Ква, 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 засмяла се отново жабата. Ама че глупав, жабите само квакат. Ква, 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 и цъмбурнала във водата. Тръгнало си кученцето към къщи, мокро и с подут нос. Легнало натъжено на килимчето край дивана. И изведнъж пак чуло мяло. Скочило то и видяло на прозореца пухкава шарена котка. Мяло, казала котката. Джав, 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 заджавкало кученцето, но после се спомнило как ръмжало рошавото куче и изръмжало като него. Арр! Котката се изгърбила и засъскала. Ссс! Разфучала се. Фф! И скочила през прозореца. Върнало се кученцето на своето килимче и легнало да спи. Сега то знаело кой казва мяу.